Ако искаш да полетиш, трябва само да се отпуснеш, да се издигнеш над всичко и да откриеш, че балансът е в хармонията. Здравейте, YouTube закпалянковци! Специално за вас искам да направя това видео от повече от година, но поради липсата на време не успявах. А всъщност видеото е много интересно. Ако останете до край, предполагам, ще си тръгнете много по-обогатени, много заредени, приятно, тъй като това видео е посветено на едно специално растение и по-точно скандинавския мъх, за който много хора са чували, много хора са виждали, както знаете вече в моловете, в хотелите, в по-големите къщи за гости, в студия, в училища дори има от него и това не е случайно, тъй като скандинавския мъх е изключително полезен, изключително красив и прави една симбиоза между изкуството и живото, така да го кажем, съживява изкуството. По-добре, абстрактно звучи и в същото време е истина. Как се съживява изкуството? Първо, че той не се нуждае от никакви грижи. Той се грижи сам за себе си, което е чудесно. Вие имате растение в дома си или пък на работното си място, което не изисква поливане, не изисква грижи, не изисква да го чистите, да го кастрите, не събира прах. Перфектен приятел, който в същото време ви създава една невероятна топлина, един уют, който много трудно хората могат да постигнат в днешно време само с една саксийка или с някакво растение, което е от типа зелено, вивно или сукулентно растение, тъй като повечето хора виждам, че харесват цветните растения, но си дават ясна сметка, че те са много трудни за отглеждане. Не винаги тези растения остават задълго около нас, тъй като те искат специални грижи, специална тор. А тук имаме едно растение, което може да бъде зелено, може да бъде розово, оранжево, червено, може да има абсолютно всеки цвят, който си поискате, тъй като той расте в тези цветове и най-хубавото нещо е, че освен, че е толкова пъстроцветен и има толкова голямо разнообразие, което да ни радва и да създава този уют и тази топлина, от които имаме нужда всички. Най-хубавото е, че няма да се грижите за него по никакъв начин. И как става това? Стабилизирания скандинавски мъх, за който ще ви говоря и който е моята страст вече повече от година и половина, е стабилизирано растение, което е хигроскопично, абсолютно изцяло си поема хранителни вещества и вода от околната среда, от помещението, в което е. Той не обича слънце, не обича някаква пряка топлина, тъй като тогава въздуха около него е изключително сух и няма как да диша, няма как да абсорбира правилно тези елементи, които са му нужни, за да бъде пухкав и свеж и да ни радва. Затова този невероятен скандинавски мъх е едно интериорно решение, което е много улесняващо нас като хора с забързан начин на живот, тъй като този скандинавски мъх няма да иска по никакъв начин нито светлина, нито поливане, абсолютно нищо. Той просто ще си стои на стената или в банята ни. В банята му е много удобно, много приятно. Ще си стои на сянка, няма да се нуждае от изкарване веднъж на пролет и прибиране на есен. Няма да се нуждае от присаждане. Абсолютно нищо. И в същото време ще си краси и ще си бъде вечно около нас. Така, най-хубавото е, че той има и изключителни ползи за здравето. Той помага на дихателната система, на общото здраве и е най-добрия вариант, когато искате да имате един по-свеж въздух в дома си. В същото време, ако имате излишна влага, той абсорбира тази излишна влага, може да увеличи до 3 пъти своя обем, тъй като може до толкова да абсорбира излишната вода и така регулира и влажността в помещението, което е страхотно. Друго, което много ми се иска да ви кажа, той абсорбира и токсините от въздуха, ако работите в замърсена среда, в която имате изключително много остатъчни миризми от продукти, от химически препарати, примерно както в фризьорските салони.
Този мъх първо, че освежава, второ, че абсорбира тези неприятни миризми, те не се задържат дълго в помещението и се радвате на един много по-чист въздух, както вие, така и клиентите ви. В къщи също е така. Даже много хора казват, че ако са имали влага, ако са имали изключително много мухъл по стените си преди това, когато сложите едно така сериозно количество мъх на картина или на декорация, това започва да изчезва. Те вече нямат тези проблеми, което е един допълнителен бонус към всичките му полезни свойства. Освен, че е така и красив, и полезен, не съдържа алергени, може да се използва всъщност не да се използва, да се декорира и да се окачва в помещения дори на хора, които имат някакви алергии, някакви проблеми, които са свързани с всякакъв друг тип растения. Той няма да създаде такива проблеми и действа много благоприятно относно нивата на стрес. Абсолютно ги понижава и пречиства едновременно и нашата така визуална представа за света, защото всеки път, когато погледнеш към едно така по-ярко, по-красиво произведение с мъх, първо, че те успокоява, второ, че ти създава това настроение, от което имаш нужда, за да започнеш деня. Така че още една невероятна полза на скандинавския мъх. Няма никаква нужда от грижи. Това ви го казах вече, но ми се иска пак да го кажа, защото този мъх е нещо страхотно и за хора, които уморяват растенията си, не могат да ги задържат за дълго време, не могат да ги поливат постоянно. Примерно пък имате вила лятото в планината или на морето, искате там да има растения, искате да има свежест, но ходите много рядко на това място. Мъхът също е чудесно решение и за такъв вариант, когато се прибирате в това помещение или в тази вила веднъж или два пъти на година. Другото, което ми се иска също да ви споделя, той е вечен. Той не се влияе от годините, от по някакъв начин страничните условия. Както ви споменах, единствено не обича слънце, директна слънчева светлина, може да се постави в слънчева стая, но не вън на терасата, директно на слънцето. Там просто не може да диша и той не умира. Тогава той започва да става твърд, губи своята пухкавост и своята така голяма обемност, спихва, ако мога да използвам този глагол. Той е така сравнително нов, но се откроява се, когато става дума за скандинавски мъх. И всъщност, когато това се случи, когато той изгуби своя обем, своята хидратация, той няма да умре, но в момента, в който го пипнете, ще усетите тази твърдост на мъхчето. И ако искате тогава да го спасите, естествено има страхотен начин, просто трябва да го напръскате с вода. Но, ако не го напръскате с вода, той ще продължи да се изглежда зелен, червен, розов, жълт, оранжев или там какъвто му е цвета, но няма да изглежда пухкав, няма да е функционален за помещението, в което е. Затова запомняте, имате ли скандинавски мъх, избягвате климатици, директно климатика, който примерно сте поставили, просто струята да не отива директно върху мъха, ако примерно имате тераса, която е много слънчева, не го поставяте там, защото директните слънчеви лъчи също му пречат и там също има много голяма сухота на въздуха, откъдето той не може да поема нито влага, нито хранителни вещества. Това е единственото. В стая, в която има климатик, в стая, която е слънчева, можете спокойно да го оставите. Но при директни условия, при този допълнително изсушаващ фактор, както е климатика, както е слънцето, както е дори някаква печка на реотани, макар че едва ли вече има много хора, които използват, ако е директно до тях, срещу тях, тогава е проблем. И другото, което също е много хубаво да знаем и което е хубаво да имаме в предвид, когато имаме скандинавски мъх, на него му е много приятно в спалнята, в хола, в банята, в кабинета ни, ако имаме такъв, в кухнята, когато готвим, пак на принципа на това, че премахва вредните токсини от въздуха, абсорбира неприятните миризми, там също ще ни е много полезен и ще ни е много верен приятел. И най-хубавото е, можем да го използваме и за чудесни подаръци на любимите ни хора.
ако искаме да изненадаме някого. Вие виждате колко невероятно много неща съм правила до момента, благодарение на моята работилничка Вселена Салон. Но ако искате да направите един страхотен, незабравим подарък на някого, този мъх определено е разковничето. Можете да го използвате за всеки един повод, когато става дума за сватба, за юбилей, за рожден ден, за имен ден, когато става дума дори за малки събития от типа на някакъв личен празник, някакво постижение. Другото, което можете спокойно да го използвате като универсален подарък, дори за вашите шефове, за хората, на които сте признателни по някакъв начин. Аз съм имала поръчки от хора, които искат да благодарят на зъболекаря си, на фризьора си, на всички от тези прекрасни хора, които са ни накарали да се почувстваме по-добре, на учителите. Учителите невероятно много се радват на тези пана и картини с скандинавски мъх, на тези декорации. И всъщност забелязвам, че абсолютно всички се радват. Аз съм имала поръчки за адвокатска кантора, за счетоводна кантора, за съдии, за полицаи, даже така, наскоро вече би се случи няколко пъти от едно и също районно да ми поръчват скандинавски пана, с които да си украсят, за което съм страшно благодарна. И определено е нещо универсално, нещо красиво и същото време нещо, което знаете, че човека отсреща няма как да умори, няма как да сбърка, а в същото време ще му напомня за вас и за вашия подарък всеки ден, особено ако има послание, ако е картина. Аз изготвям всякакъв тип декорации, картини, пожелания на клиента, слагаме всякакви надписи, всякакви посвещения и всичко е наистина перфектно, когато става дума за изкуство. Първо, защото аз го създавам с много любов, с много желание, особено когато е по ваша индивидуална идея. Всъщност, под секрет, една от картините, която бях правила в началото, по моя идея, във времето се измени с толкова много допълнителни идеи от различни клиенти, които я харесваха за различни поводи, че тя в крайния си вариант, година и половина по-късно, след като съм ми правила толкова много репродукции с различни допълнения, вече не прилича на себе си, но е толкова красива и самостоятелно. Просто остава един основен елемент от нея, всичко останало се променя се цвета на мъха, рамката, добавят се различни елементи според човека, за когото ще бъде картината и се получава нещо уникално, което е най-хубавото на изкуството, този момент на надграждане, този момент, когато репродукцията на една изработка, която хората са харесали, прави едно ново произведение. Това ми се случва постоянно. Също така трябва да благодаря на всички мои клиенти в цялата страна. Благодарение на тях, всъщност вече са и извън страната, благодарение на тях имам толкова голямо портфолио с толкова много реализирани идеи. Всеки ми казва най-различни неща. Примерно момиче, което ми поръча за своите майка и баща пчелари една страхотна пчеличка, която да направя. Аз бях първата, която създаде тази пчеличка в света от скандинавски мъх. Създадох и първите пана за отбори, футболни отбори, за запалянковци, също за любимите ви групи. Много са, аз просто не мога да се сетя още, но имам такива изработки, които просто човека отсреща ми казва. Примерно, наскоро ми се случи жената, за която беше картината, има 3 символа основни. Ангел, има символа на гълъба, който е много ценен и близък до нея и до това, което има като житейски опит. И третия символ е Феникс и тя искаше да ги съчетаем тези символи, понеже това са и любимите образи, с които тя продължава да преминава през различни трудности във времето и които са чисто символично много образни спрямо това, което е преживяла. И всъщност ние изобразихме ангел, гълъб и феникс на едни прекрасни, широки, красиви полета, отгоре с едни планини. Всичко това е изградено с мъх и се получи невероятна изработка. Тя е в страницата ми в Вселена Салон във Фейсбук. Можете да влезете, като го напишете на кирилица и да видите. Невероятни неща сме правили с моите клиенти, за което искам много дълбоко и чисто сърдечно да им благодаря.
И разбира се, аз няма да спирам да творя благодарение на тях, благодарение на доверието им. Продължавам да надграждам, да уча нови неща, да създавам нови идеи, така че всичко, което ви е на ума и което искате да направите реалност, аз определено бих грабнала като една идея, бих го прегърнала много силно, за да помогна и да стане нещо уникално. Обожавам уникални неща. Знам, че и вие, всеки един обича да има нещо красиво и нещо персонално за себе си. Така че, ако желаете, насреща съм в Вселена Салон, във Фейсбук, а другия вариант е просто да ми звънете на телефона, който съм написала в описанието. Благодаря ви и желая приятен ден на всеки един от вас. Ако пък ме гледате вечер, лека вечер. За мен е винаги много голямо удоволствие да презентирам на всеки един ползите от мъха, по някакъв начин да отговоря на въпросите му. Така че ако не съм успяла да синтезирам цялата информация, защото нямам сценарий, нямам нищо написано, това е в главата ми в момента, със сигурност нещо може да забравя, винаги по всяко време можете да ме питате и аз съм насреща. Благодаря ви!